Приятно. Какво ще рече граница, когато говорим за човешките взаимоотношения? Това е много често задаван въпрос от кой ли не, защото всъщност определението граница в човешкото поведение или взаимоотношение е доста дифузно като определение. Дифузно какво ще речем? Доста е размито. Защо? Защото първо всеки човек, да речеме до предучилищна, до начална училищна възраст, получава всички норми на поведение в семейството. Всяко семейство има различни норми на поведение. За едни родители е позволено да речем детето да скача в локвата, позволено е да дърпа играчките на другите деца. За друго семейство това е абсолютно забранено и е изискване, което детето трябва да спазва. След това много зависи от средата във връстници, която е изключително доминантна за себеразвитието на един тинейджър, какви норми и какви изисквания ще му постави, за да бъде той приет. И всъщност така постепенно се формира личната граница на поведение. Докато вече в по-широк социален аспект, културните норми, чисто народно-психологическите бази, които са поставени в обществото, до голяма степен са носителите на тези граници в човешкото поведение. Така, например, ние в България сме много склонни да казваме тихо, да не те чуе дявола, т.е. хората не обичат много да се себеизявяват, да не би да се случи нещо лошо с суеверие и пророчества. Да, много сме склонни на това. От друга страна, хората като наша национална черта много често се среща това сега да не разберат другите, какво ще кажат другите. Така че границите в човешкото поведение до голяма степен, освен че са лични граници, заложени в семейната среда и най-близката социална среда от хората, с които общуваме, са заложени от културната среда и нормите, а всъщност нормите са тези, които по някакъв начин ни позволяват да намираме правилния път, да се адаптираме по-лесно и по този начин да станем обществено приемливи индивиди. В момента вървим ли към прекалено отворено общество или все още си има някакъв модел на... Да. Аз не случайно казах, че хората са засипвани от много информация, пътуват много и всъщност това е характерно за по-големите градове, по-големите населени места, където има анонимност. Там хората на базата на тази анонимност действително имат много по-отворено поведение, с много по-малко спазване на някакви рамки и много по-отворени, ако можем така да се изразим, норми. Докато в малките населени места, там по-старите патриархални норми си властват, всички хора се познават, всеки знае на съседа какво му се е случило или какво ще предстои да му се случва, така че там ситуацията все още е оставена на друго ниво. Имаше ли някаква разлика в методите на психиката, на изучаването на човешката психика, на психологията като наука по времето на социализма и сега? В смисъл, има ли някакви нови неща, които са извън границите на общо приетите тогава неща, свързани с науката, психология? Ами да, защото в крайна сметка човешката психика не е необятното място, където може да попаднем и все още има страшно много необетовани територии. И в крайна сметка това е наука, която постоянно се развива. Не случайно има и нови клонове, не случайно има човешки ресурси, не случайно фирмите вече използват изцяло помощта на психолози за набиране, да речем, на кадри, защото има хора за една работа, които са много експанзивни, много бързи и тази личностова характеристика би била добра. Докато има хора, които по-трудно се адаптират, по-бавно, но пък веднъж адаптират ли се, 100% влизат в час и за друг тип работа те ще са много добри. Освен това, друга методика би ни позволила да разберем твоето ниво на самоконтрол. Т.е. в екстремни ситуации дали ще изпушиш, както се казва, или ще може да се разчита на тебе. Така че това, което си имал като поведение на екрана, може напълно да се окаже различно от това, което ще покажеш в едни такива личностови тестове. И в крайна сметка да се окаже, че на теб може да се разчита и че си човек, който е импулсивен, но пък може да има самоконтрол, когато се налага. Извинявай, кой е най-крайният човек, който познаеш? Да, някой шем е такъв. Безспорно ти си. Ти мен не ме познаеш, май. Как да не те познавам? Добре, освен мен друг знаеш ли?
Друг знам, Иванката е много жеветен човек. Ваньо, мамин, сладък. Ти си Ваньо. Да, Иван. Я кажи, децата трябва ли да слушат? Децата трябва да слушат, да, задължително. Ние в момента не сме в час, обаче, много не сме от Защото ни най-послушните. изпратиха да вземем учебници. Да. Добре, след като България е най-бедната държава и българите са най-болни и най-неуспели, трябва ли децата да слушат някакви некадърници, Не е задължително да се накъде. които не са успели в живота си? Жалък. Зависи как разбирате успели. Щом сме на това дереже, Значи не сме много успели. Зависи, всеки разбира успял по различен начин. Аз разбирам успял това да правиш това, което искаш и да намериш смисъл в това, което правиш. наистина ли трябва да си краен, за да те забележат останалите хора около тебе? Да я знам, зависи смисъл крайен, ама трябва и положително крайен да си, не само отрицателно крайен. Да не си само палячо ми да си пич малко, като гений, нали, ако сващаш. Така, поне аз така си мисля. А кой според тебе определя кое е крайно и кое не? Не знам. Това може би повечето хора го определят, смисъл масите като цяло. Смятате ли, че децата днес трябва да слушат? Да слушат? Какво да слушат? Точно това е интересното на въпроса. Ами трябва да слушат музика, например. Хубава музика да слушат родителите си, да слушат най-различни неща. С кое за вас е скандал? Скандални. Кое в тях е скандално? Ами скандални са непрестанните случаи на насилие, които представят. Обратното на краен е нормален. Нормален може да бъде всеки в определена ситуация, в определена да бъде краен. Зависи. Наистина ли, когато си краен, другите те забелязват? Не винаги. Забелязвате, но не с много добро око понякога. А кога е с добро око? Как трябва да бъдеш краен, за да те забележат с добро око? Трябва да правиш добри неща на хората, за да те забележат с добро око. Не знам, нужно ли е да те забелязват изобщо? Извинете, само да ви попитаме, смятате ли, че децата днес трябва да слушат? Те винаги е трябвало да слушат и трябва да слушат и днес. Родителите, между другото, искам да ви кажа, че те са неуспели не защото те не искат да успеят, а просто защото такива са ни правителствата, колкото и да ви звучи лошо. Смятате ли, че ние забравихме връзката си с нашата си българската църква? Да, смятам. Тя до някъде можеше ли да определи кое е приемливо и кое не достатъчно добре, достатъчно прецизно да определя? Не, вижте, прецизно не, но все пак една вяра в нещо, дали е в църква, дали е в Господ, дали е в нещо друго, но една вяра в нещо винаги дава някаква допълнителна ценност на хората. Аз не мога да ви го обясна. Знаете ли откъде позагубихме от ценностната си система? От това, че хората се отучиха да четат. Колкото и да е една книга, нищо, че има интернет. По интернет никой не чете. Колкото и да е една книга, която се прочете, дава тук нещо в сърцето, в душата. И от духовността идва от книгите, от нищо друго.